Въвеждане, обработка, представяне и визуализация на данните с Microsoft Excel. Microsoft Excel, нека да го стартираме, това е иконката, е сложен продукт, в който работната част на екрана е разделена на малка мрежа от клетки. Всяка една клетка има уникален адрес. Например, сега ще маркирам клетка C5. Забележете как колоната C се отсвети в жълто и реда 5. Адреса на клетката представлява комбинация от буква или букви и цифра и всяка клетка има уникален адрес. Но нека да погледнем прозореца. В горната част на прозореца, най-отгоре е тъй наречения Quick Access Toolbar или лента за бърз достъп. В нея имаме бутона за запис, Save, инструменти за връщане, възможно е да добавим визуализация за печата, Print Preview, това в Excel е полезно и така нататък. Рибъна или лентите с инструменти в Excel са няколко, като те са комбинирани спрямо начина на работа. В Home или Начало са най-често основните инструменти, с които работим, като трябва да обърнем внимание в Excel на една много важна част, число или number, където се задава тъй наречения формат на числата. Тоест в Excel в клетката мога да пиша три различни неща. Първото е текст, който се подравнява в ляво. Ето да речем как, изписвайки текст, той се подравни в ляво на клетката. Второто нещо, което мога да напиша е число, например числото 2,25, то се подравнява в дясно и веднага начин да следим доколко правилно сме въвели някакви данни. В Excel, ако въведем число, което се подравни в ляво, най-вероятно Excel не го е разпознал като число. И това означава, че няма да може да работи с него. Освен това, в клетките може да се въвеждат и формули. Това е третата група елементи, които може да въвеждаме, но за тях по-малко по-късно. Във всяка една клетка, както виждате, можем да въведем различни неща, но за Excel е важно да разпознае какво искаме ние да въведем. Тоест, при въвеждане на число, той наистина да го разпознае като число. И хайде в клетка C7, в следващата клетка, да въведем 2.25. И вижте резултата. Значи ние въведахме два пъти числото 2,25, да речем 2,25 кг, но в първия случай го въведахме с запетайка и е числото 2,25. Но във втория случай го въведахме с точка и забележете, не можем да кажем какво е числото, докато не кликнем върху клетката и в формула бар в горната част се вижда 1 февруари 2025 година. Тоест, без да искахме, въведахме дата. И най-честият подход за промяна на този формат е в групата Number или число, където отваряме списъка, който е много важен в Excel, и избираме число. Но вижте разликата. Или можем да изберем общи, т.е. да се вижда само числото с неговите значещи цифри, без най-значещите нули. Вижте разликата. Ние се опитахме да введем 2,25, но компютъра разпозна 45689. Това е една от причините при въвеждане на данни да се внимава с десетичната запетая. В Excel има различни формати, които зависят от настройката на компютъра. И ако компютърът е настроен за България, десетичните числа се въвеждат с запетайка. Т.е. за да напишем 2,25, ние трябва да напишем 2,25. А тази запетайка може да я видим или да използваме от клавиатурата,
Или вдясно погледнете цифровата клавиатура, има един бутон Del, на който има точка, а на някои клавиатури има точка и запетая. Този бутон Del в режим на въвеждане на цифри, на млок, винаги означава запетайка, независимо в коя държава е настроен компютър. Защото ако изберем американски стандарт, тогава разделителът на десетичните дроби ще бъде точка, а разделителът на датите ще бъде наклонена черта. И като казах дати, всъщност компютъра разпозна дата. Например, ако аз искам да напиша 31 декември 2013 година, ще напиша 31.12.13. Точка е разделителя на датите. И погледнете как се въведе или Excel разпозна датата 31 декември 2013 година. В общи линии това са най-честито ползваните елементи за въвеждане и не на последно място ще добавим и въвеждане на пари. Да речем, имаме 320 лева и 45 стотинки. Но при въвеждането на парите никога не добавяйте текстове като лева или нещо друго. И в долната клетка пак ще напиша 320 и 45. Като резултат ние въведахме два пъти някаква сума пари. Но в Excel, когато въвеждаме пари, ние първо въвеждаме цифровата стойност на парите и след това маркираме една или повече клетки и с списъка общи избираме валута или счетоводство, най-често валута currency, и Excel автоматично добавя лева към парите. Както виждате, аз подредих няколко числа едно под друго. Сложих им един заглавен текст отгоре, който се подреди в ляво, и текста, когато е заглавие на колонки, много често го подравняваме по определен начин. Например, аз ще го удебеля Bold и ще го центрирам, така че да изглежда центрирано спрямо останалите клетки. А цифровите стойности винаги се подравняват вдясно. И накрая един трик, с който можем да разберем дали наистина сме въвели цифри. Погледнете, ще маркирам две клетки. И долу в статус бар излиза средно аритметично average, брой count или сума на числата. Мога да маркирам две клетки с контрол, значи маркирам първата клетка, задържам контрол и маркирам втората клетка. По този начин маркирам две несвързани клетки. Вижте, броя им е 2 и общата сума е 4,5. По този начин аз мога да разбера дали в една клетка сме въвели число. Маркирайки последните две клетки с пари, забележете, средно аритметично е 320 и 45. Нали, толкова би трябвало да бъде, защото са еднакви числа. Броя им е 2, но сумата е само 320 и 45. Тоест Excel, първата стойност на клетката, която е подравнена в ляво и изписано лева, ние разбира като число. Разбира се, ние ако въведем по този начин число в таблицата, ние ще го разпознаваме като хора. Ще го отпечатваме, но Excel няма да може да го пресметне.